Господин Желев, чиста победа, коментара ви за мача. Благодаря, напълно заслужена победа. Само съжалявам, че не успяхме да победим с по-изразителен резултат. Вложихме се максимално, знаехме, че мача на Поморие им трябва, така да се каже, на живот и смърт. Те се водят тяхната битка за оцеляване. Не се огънахме. Напротив, даже след като така получихме за щастен гол от статично положение, успяхме набързо да вкараме 3 гола и вкарахме мача в урсото, в което искахме да е. Повече владеехме топката. Пак съжалявам, че спуснахме над 7-8 чисти голови положения. Така да затворим мача много по-рано и да има едно спокойствие до края на мача. Но и така е добре. Всяка победа е важна. Поне от вън остана впечатление, че с изключителна лекота обърнахте мача, въпреки рано инкасираното попадение. Ами да, така е, защото ние си играем по един и същи начин, независимо с кой отбор играеме. Когато сме сериозни, когато така сме концентрирани най-вече пред гола, нещата се получават много по-лесно. Но има ли леко отпускане в нашите редици, така създаваме с лекота положение, но ги пропиляваме за огромно наше съжаление. На какво го отдавате? Пак казах, на липса на концентрация. Вече доста време сте треньор на Литекс. Това ли е най-силният сезон на отбора под ваше ръководство? Днес на изключително приятна игра показва вашия отбор. Той сезон не е свършил още. Полусезон. Ми също не е свършил. Значи, да, той е последен кръг де-факто, но вижте сега, значи не е тайна за никой, че отбор не се гради за месец-два. Въпреки, че така на известен период от време така успяваме да посерем по един-двама футболисти в по-горна дивизия, успяваме така да внедрим нови момчета, които да се сработят с отбора. И отбора си има облик, има си лице, има си стил на игра. И така се надявам да продължаваме да се подобряваме, защото наистина никога не може да сме доволни от показаното. Искаме да се развиваме както момчетата, така и аз. Така че няма спиране. С тази игра и резултати, челната тройка май не е много, дали? Вижте сега, значи след всяка победа го коментираме това нещо. Наистина много сме на гъсто отборите. Единственото нещо на нас, което ни липсва, това е постоянството и в отделни мачове късмет, защото и без това нещо не става. Предния мач го загубихме много злощастно. Дали имаше гол, дали нямаше, никой не знае.